Здравей, Бог 7, аз съм Danger Team и това е Dark Minecrafter и днес играем Terraria в този старен сървър. О, чакайте, тук има едни неща, не мога да се наглася микрофона. И това съм аз, Ninja. И сега ще да си взема едни криле. Този сървър е изключително як. Значи има всичко. Ето тези неща не са читнати, взех ги от тука. Ето сега, например... не, извинете, изгодах. Ето, виждате ли? Да, кажи едно здрасти на V-Box, бе. Здрасти, V-Box. Няма нищо. Ое, Excalibur е най-добрия. И тук има страхотни неща. Например, само да... Добре. Ето, нищо това не е читнато, защото в този сервер има всичко, което вие си поискате. На тук горе е фри, безплатно. Естествено. Ти къде си в момента? На спална! Тук чупя глъчи. Извиняй се. Вие какво го правя? На место спал написах спала бъм нещо такова. Килнак един, о не! И мема килнака в мозъл. Аз съм на спална. Тук имам и ето това, на нашето тайно място. Кото? Да, знам. Този сервер е страхотен, но не ми се включва PvP-то, защото не ми са реглети. Да, че нямам това ли? Я гледай. Ха-ха. Ето това имам. Има много яки неща. Този сервер. Този сервер най-якия месото е. Знам. Който сме намирали до сега. Ако си хвърля тъпите неща. Както виждате, аз съм като нинджата. Който иде, той умре. Става с капаната огнехвъргачка и баба ми може да играе. Зум! Той се пище. Аре мре! Аре мре! Ето много ма кефи. Дом, баба-бом. Пак О, това. смъта пръка. Все едно жонглирам. Тук има табелка. Тук това е портал, на който не се виждаш. О, yeah! Най-добрия на света. Зум взе аз. Ама тебе те убиха. Да, знам. Затова викаш, о, е. Не, аз килнах един. И после те убиха. И то взето... Чара, стига, бе! Включа пепето, ще умра. Ехо! Вие са като хората, бе! Ще очертая буквата Д. Я мрив. Аре, Добре, хайде, човече, няма да правим това, трябва да оцеляваме. Щупиха ме трупа. Човек, трябва да оцеляваме, затова снимам клипа. Добре, бе. Да се отдалечим от спална и къде да отидем сега. Хайде, последвай ма вече. Те са събирка. Хайде да стига вече. Аре, бе, тут ма тразни. Кога ще свира на арфата? Престани. Нямаш талант да свириш. Мам, чуйте, красиви хора, моята хубава песен. Да, това е много яко. Вижте само как са направили стъпалата. Тук спалнах си поинта на последния етаж. Хайде влез през оня портал, където води до това място, готино. Да. По-бързо, ма! По-бързо! Да, бе, само с гън знае да ме играе. Не ми пука, хайде вари в магазинчето. Някой свири. Не бях аз. В магазина ли си? Не мога да отида на капна биби. Това ще отнема демидж, тук е по-хубаво.
Чуйте моята симфония. Ама всички бягат от мене, когато им свиря. Еми как да бяга, ти свириш кошмарно. Изплаша кучето ми чака. What the fuck? Дори ще игра с магически книги. Не ще игра с това. Добре, дами и господа, сега трябва да се отдалечим много и се опитам. Този сървър китайски ли е? Не. Китайски постройки има само. Първо не го знам какъв е, второ не ми пука. Клас. Кога ще излезе? Добре, като влезеш в соня портал, като отидеш в магазина, като излезеш от... Да, бе! Абе, чакай малко, че да пати на килата. Ще изкине на клас. За мен няма край. Айде идвам. През портала е там, когато излезеш от магазина. Нали го знаеш от това място, ето винаги сме ходили по някъде? Да, бе. Тръгни наляво. А не, чакай надясно. После като ти свърши стената, се качи отгоре на покрива. Добре, бе, нищо не ти разбрах. Чакай да отида, тогава ще ме пътва. Ти, какво сега? Вътре, след магазина ли си в момента? Влез в... Стой там, откъдето влези към магазина. Над него съм. Добре, слез отдолу. Там, дето те пуска след магазина и там влез. Сега чакай малко. Там съм. След магазина ли си? Ти върна на магазина. Добре, отивам. Ето, сега застани е тук. What? Тихо! Защото ти ще го виж какво намери. Какво намери? Видиш там, виж. Това е огненото козет. Ела. Виж. Как ще правя? Охо, откъде го взе? Кажи. Тайна. Няма тайни за мене. Тайна. Няма да си имам никога повече с тебе. Аре, добре, ела и нахалнито. Точно така. В това сърце е тук. Има и още едно, я да го видя. Как изглежда? Някакво растение зелено там. Хип. Иво. Аз взех още едно. Това чакай да го видя какво прави. Бе, това е тъпо. Айде, ела се 50. Някъде са сега букуки. Мога да жонглирам. Гледайте сега как жонглирам. Чакайте малко. А хората е противно да гледат как жонглираш. На тебе ти е противно. Виждаш? Аре бе, къде ще ходим? Ела засни тук. Сега ще си изпробваме това, дето го взех. Ох! Расте ли това, че е по-яко? Я виж? Какво бе? Чакай. What the fuck? Сега последвай ма. Добре, идвам.
Къде? Горе. О, значи хора горе. Трябва да спася Джейн. Мери Джейн! Ти кажи ли? Не, някъде съм. Хайде. Тъмно се разпорива. Как да излезем от тука? Дали създателя може да ни види клипа? Мога това да Добре, мисля, че тук идвах един път. Добре, ела насам. Опа. Добре, насам, на другото насам. Трябва да съм на прав път. Класина. Добре, как се стрелаш, кажи? Откъде да знам, бе, колко пътячка? Ага. О, намерих място. Не. Добре. Тук дали има лакове? Ама навсякъде ли има постройки? Гати напред на нас. О, ти знам където чакахме, не си да спомняш. О, да, вярно. Тук където так написахме Join и то... Да, нали? То въздуха направя. Тъй ли? Чакай, видях нещо във въздуха. Ще постигне енергията да полети от там. Гледайте колко падам. Добре, пак също. Навсякъде има на постройки. Колко... Бърката се следи човека. Знаеш какво намерих? Някаква много готина къща. Сега снимам в момента. И ако се видим, може би... Да, ти ще гледаш клипа и... Да. Мисля да ви покажа в този епизод само постройките в този готиния сървър, не за да оцеляваме. Ето, тук е много яко. Ето, погледнете тази супер готина къща. Да се опитай да се телепортираш. Мога. Ето, виждате ли табелката как е поставена толкова яко. Тук сървър е на английски. И тук стъпалата са много яки. Погледнете само каква къща. Никой няма да мога да направя такава къща. Да. Следваща къща. Потърсваме. Много да ви харесат постройките в този сървър и ако искате и път на сървъра, ми пишете лично съобщение. Аз да пишеш. Аз ли? Да, ще забравим. Маршал ли? Да пиши нещо. И ето, тук има готини неща. Има ли телепорт? Ето, тук имах някакви букви и мога да си измятам тях. Rain и... Ето, тук има стена. Тук е грифано. Ето тук. Мачце, кой е струк, като е? Да ми стигне повитването. Да стигна до върха. Тя се да... Тамака. Аз тя на спална София. Е, стана.
Най-сетне бе, разгиле излязох от спална. О, не! Ако се чудите какво е това, това е червей! Тук има готина къща. Вижте какво цветно място. Какво е това? Стане нещо. Да ви харесат наистина постройките в този интересен и хубав сървър. Да се надяваме. Да влизате. Сървър хамачи и неща, бе. И мисля да ви кажа още някои неща от този сървър. Не само ето това, дето ма предърпва. Това растение. Ето тук. Забравя да ви демонстрирам бойната арена. Ти влизаш ли? Джойнваш ли в бойната арена? Ти стана ли? Да, стана. Ама няма вод, бе! Ама аз тогава къде съм? Добре, пак ще напиша join. Ма няма вод! Кога ще свърши рунда? Няма вод, бе! Ама гъве, знам какво значи. Майчице, разпилях се на 5 парчета. Как да е? Това тук много яко са направили. Вземате си айтеми, когато влезете тук. А пък това, когато влезете тук, първо не влизате, защото ще загасне. Иве, напиши воте. Кой е Иве? Аз не го познавам. Все така на старото име на Майнкрафт, ще се бъркам. Так, казваш ли? Кога напиша? Напиши Join. Аз направих клан. Аз пък клан. Но вот е рани. Верно, напиши това. Ама с наклонена. Тако. Чакаме. Много странно има. Що съм? Ти ма бодалкаш, нали? Какво? Бодалкаш, ма. Никога не съм се писал Иве в Майнкрафт. Как? Не помниш ли? Това беше сестра ми. Оле. Все го забравяш, Ти ще да забравяш. Тако? Аз сега ходя. По много странен начин. Ти едва ходиш. Точно. И ще съм по-бърз. Аз съм 2 пъти по-бърз. Айде де. Виж ме как ходя. Като някой при крак разтрачен червен. Чакай малко да видя. Аз се разпори го, Иве. Сестра ми, пак ме бършкаш с сестра ми. Ива деца казва, нали? Оле, боже. Много си смутан, бе, човек. Да. Се забравяш, че аз се казвам Danger Team. Ама ти да ме се скъпи имаш, окажа пред зрители. Почвата? Никой не го каза пред зрители. Как ти да се казва думата смотаната? Добре, сега почакай ми, бе. Майте, избрах ми за кмет. Гласувах за тебе да си кмета на града. Ала, гласувах. Напиши Join! Join? И сега Join! Какъв тим си? Не знам, не го казах.
Там, че ще capture the flag. Oh yeah, capture the flag. Oh yeah. Ако сме от различен пор, ще те скъпам. Знам. Казвай ти. Отпада? Абе, ей, Мама. я ми дай малко такива куршумове. Нямам, имам само 3. Колко? 3. Ба имаш. О, yeah! Вътре съм. Не сме от един отбор. Не сме. Не сме или сме? Не сме. О, What the fuck? fuck you, motherfucking. Имам 58 книги. О, да. Иве. О, yeah! На сестра ми говориш, нали? Оле! Ти си най-смотаният човек, който познавам на света. Аре, припомняй ми пък ти, бе. Еми, приятел си с сестра ми. Я мри, бе, Иве. Айде, мри, Иве. Оле! Абе, припомняй ми пък ти, бе. Никога да ти направя. Говориш с сестра ми. Ама тя вече спи. Не може да говори с теб. Знам, че сте разделени. Какво? Аре, стига, бе. Омага. Моля ви, по-изстрел съм. О, Иве. О, Сестра ми! аре, припомняй, бе. О, yeah! Разбери, comes a danger team! Разбери се, забравям. Аре, мри, бе. Тинчер. What the? Fucking you mother! Мъртъв си. Мъртъв съм, те ли? Да. Да, бе, да. И първа. Как ти ма бе? Ама някакъв ме уби с Афа. Арде. Ли, 150. Кота. Аре, мри. Аре. Да ти са не знае, трябва да си взема нещо после. Аре, да си де. Не бях аз. Сега ще килна. Калибор! Да, бе, да, и аз ли ще игра? О, аз си взимам моя помощник. Но. Не го да ме. Чакай, бе, ко правиш? Стига. Бе. Какво стана? Стига да е. Join. Good game. Еми, това ще бъде за този епизод. Може би ще има продължение. Но ще е на Майнкрафт. Чао на всички!